Ферма Палилула се намира в околностите на село Рельово, в подножието на Рила планина. Сгушена в красива долина и чист планински въздух, произвежда висококачествено мляко от щастливи крави. Ферма Палилула е открита през 2017 година с цел да произведе най-доброто мляко в България с най-новите технологии в живописната долина на Рила планина. Обръщат специално внимание на храненето на техните животни. Диетата им се изготвя от специалисти само от естествена храна, защото вярват, че щастливите крави, които растат и играят в добра среда, дават висококачествено мляко. Тяхната мисия е да произвеждат полезни продукти за трапезни, защото смятат, че добрата храна има значение. Семейство Добрев открива млекопреработвателна фабрика през 1994 година в село Драгошиново, в полите на Рила планина. От тогава съчетава най-добрите традиции, опит и автентични рецепти, характерни за региона, за да създаде разнообразие от вкусни продукти, произведени от подбрано висококачествено мляко.